Така, привет, дами и господа! Да ви покажа още едно ножче, което съм правил, но пак в по-малък вид, за носене на врат. И тук имаше така за закачване на врата. Да седеше ето така. Но това вече е по-голямо и няма как да се носи на врата. Затова измених малко формата на капията. Ножа по-голям, но същата форма, просто оголемена. Човека каза, че му прилича на... как беше, виж как забравих сега. Както и да е, ще видя как беше, дали в името ще го сложа или ще се сета докато снимам. И така, това е ножчето. Ето виждате капийката, вентилационен отвор имаме. Тук имаме такива насечки. Египетски нож, да, египетски нож. Каза, че му прилича на египетски нож. Така, и ето тук също няма да тропа да лопа. Тук имаме темляче от кожа, му вързах едно. Така, тук също имаме кожа. Ето го ножчето. Какво представлява? Така, да видим пак как реже ножчето. Я видим. Така, през камерата ми е леко трудно, но проблеми няма. Така, я да видим сега дали ще бръсне. Да. Бръсне и то с лекота. Така, да направим набързо малко мерки и теглилки. И така, острието е дълго колко. Я да видим, 11,5 сантиметра. Целият нож е дълъг 22. Значи 11 на 11. Така, хубав захват. Удобен. Тук имаме ето това за такъв шеф-повар, както се казва, за готварски захват, който е така. Или ето така. Много удобно. Стомана 1,41,16, неръждаема, 2 мм. Ножчето е създадено да реже. Да реже и само да реже. Това му е цялата функция. Не е направено за силови работи или за някакви такива тежки. 69,3. 70 грама. Да кажем, я да видим с капийката колко е. 95 грама точно. Това е ножчето. Надявам се да ви е харесвал на вас, както и на клиента, който го поръча. Не помня дали си взе по-малкия вариант или само го видя, защото той си взе доста ножчета. Човека и не помня точно кои ножчета му изпратих. Аз тук ми се наложи да пътувам насам натам. Разни емоции и така. Надявам се да му хареса и да остане доволен от ножчето. Той поиска да е по-голямо. Ето, получи по-голямо и така. Това е за сега. Благодаря ви за вниманието. Ако ви е харесало, ударете един лайк. На вас нищо не ви струва. На мен ще ми е приятно. Ще ми даде така някакъв стимул да мога да правя нови видеа и нови неща. И така, ако имате някакви въпроси, задавайте. Това е. Пазете се и бъдете живи и здрави. До нови срещи!